Софтуерен университет у нас отваря врати. Той ще подготвя специалисти в сферата на програмирането, за каквито има недостиг на пазара на труда. Официалното откриване на университета ще бъде в края на месеца, а желаящите да се обучават за софтуерни инженери могат да кандидатстват до края на тази седмица. Ние се занимаваме вече повече от 10 години с подготовка на софтуерни инженери за реалната работа в индустрията. Много е простичко, ако отворите един сайт за работа и видите, ей, уния обяви лето с месеци, дето няма кандидати, които да съответстват. Ето, на това учим хората и до момента над 95% са почнали работа, останалите не са търсили от хората, които са минали през нас. И фирмите и индустриалните организации го казват, че кадри няма. Има недостиг от 27 000 кадри по официални данни в софтуерната и IT индустрията в България, а в Европа недостига е 900 000. В света са няколко милиона. Няма кадри, защото тези технологии много бързо се развиват и няма подготвени специалисти в университетите. Въобще образователната система не може да отговори на това търсене. А ние успяваме, защото ние сме софтуерни инженери, с които с това си изкарваме хляба. И имаме и дар слово да преподаваме и сме разработили методика, която работи. Учене чрез правене. Днес ще учим за сортиране на масиви. Значи сортирането, имаме един масив с числа. Първата година се учи много интензивно, отнема около 10-12 часа на ден, някой път и неделя, защото се опитваме за една година да сложим есенцията на професията. След първата година всички започват работа. По идея ние им помагаме и намираме фирми, където да започнат работа. Нашите студенти след първата година започват да учат онлайн и в много по-намалено натварване, за да може да работят и да съвместяват ученето с това нещо. Тоест, две години учат при нас и една или две години допълнително в акредитиран вуз, който го има от години, който си е законен и си издава държавно призната, европейско призната диплома. Завършват крайна сметка с практически изпит. Изпита е по програмиране. Например, на изпита ти даваме една картинка нарисувана и ти казваме направи го на работещ сайт. Ето, пример за изпит. Значи те всеки ден ще пишат хиляди редове код, каквото и да значи това. Всеки ден сядат и работят на компютъра по десетки часове понякога, събират се в екипи, оценяват се, след това правят проекти, защитават ги наживо пред публика. Всички тия умения ние ги развиваме, освен технологичните, които се изискват. Уния думички в обявите за работа, като PHP, MySQL, JavaScript и подобни. Ето това учим и то много задълбочено и сериозно, така както го иска индустрията, защото ние сме част от нея. Ние ги учим и на меки умения, т.е. хората да могат да комуникират, да могат да работят в екип, да могат да разпределят задачи, да могат да оценяват, например, колко време ще отнеме една задача. Ето такива неща, които се изискват в реалната работа. И на мен мечтата ми е да направим и България един ден с Силициевата долина на Европа, защото Силиконова долина вече си имаме в Димитровград, където да се развива технологичния сектор чрез достатъчно наброй добре подготвени хора в тая сфера и, разбира се, втория компонент, предприемаческия дух, без който ние ще бъдем по-скоро обслужващи на други фирми, външни компании, вместо да правим наши продукти, което е много по-трудно, разбира се. Тоест, мечтата ми е един ден нашите студенти да направят следващия Skype, следващия Facebook, следващия Microsoft, следващия Google, но дали това ще се случи, зависи от нас. Има много, много работа.